Продължаваме решаването на задачи от основни построения с задача 19. Да се намери геометричното място на средите на хордите, излизаща от дадена точка от окръжността. Построяваме произволна окръжност. Точка Б е произволна точка от окръжността С. Прекарваме прави през точка Б, включително правата минаваща през центъра на окръжността. Взимаме средите на хордите. Както и средата на отсечка АБ. Център и радиус половината от АБ построяваме окръжност. Тази окръжност е геометричното място на средите на хордите.